Наша за чудесната атмосфера да бъдем в присъствието на Господа. Когато четем книгата Откровение, там също виждаме, че има хваление, ангелите хвалят Господа и вярвам, че това наше земно хваление тук по време на богослужение е копия на това небесното. Искаме да свалим тази небесна атмосфера тук на земята, така щото да се чувстваме приятно в присъствието и славата на Бога. А пък знаем, че Господ е между нас. Той казва, където са двама или трима, мое име събрани, Господ е между нас. Така че нека да отворим нашите духовни очи и да можем да виждаме в духовния свят, да виждаме онова, което е извън тази материя, извън това видимото, защото ние сме хора вярващи. С вярване ходим, а не с виждане. Аз искам да говоря една темичка, която съм я озаглавил нещо по-добро. И ще видим какво е това по-доброто, което ние имаме по-настоящем Божиите деца, Божията църква. Ще прочита от Евреи 11 глава от 39-40 стих. Това са последните стихове на тази глава на вярата. Но всички тия, ако и да бяха засвидетелствани чрез вярата им, пак не получиха изпълнението на обещанието да не би да постигнат в съвършенство без нас, защото за нас Бог промисли нещо по-добро. Когато четем тази глава на вярата, така е наречена, защото е дадено едно чудесно определение за вярата, а то беше какво е? Вярата е даване твърда увереност за неща, за които се надяваме, убеждение за неща, които не се виждат. И там са изброени един голям списък от старозаветни свети, герои на вярата и за всеки понещичко е писано как той е устоявал във вярата и е гледал на бъдещите неща, е гледал е на вечния живот. Както Авраам живееше в шатри и се местеше от едно място на друго, макар и Господ да беше му дал тази ханаанска земя, се казва за него, че той гледаше в бъдещето на града, който има вечни основи, вечния дом. Така и нашия взор трябва да бъде в небесата, в това, което Господ е определил за нас като награда, защото Исус ни казва, че този, който победи, ще седне на моя престол, както и аз победих и седнах на престола на отца си. Ние сме наследници на онова, което притежава Христос, Божият син. Така че, нека да ходим с вяра в този живот. И има нещо, което ние трябва много добре да осъзнаваме. Вярата не е едно просто абстрактно понятие, така изведнъж от някъде идва и аз вярвам и не е въпросът само дали вярваш, че има Бог, да вярваш, че има небе, да вярваш, че има вечност, че ангели, демони и така нататък. Да имаме знание за тази, за всички тези неща. Но освен знанието, освен фактите, на които се обляга вярата, тя има и едно практично действие, нещо, което ние трябва да изпълняваме, да вършим според това, което Божието Слово ни заявява. Както казва апостол Яков, вяра без дела е мъртва. Тези неща вървят заедно. Добре е да имаме знание, добре е да сме запознати с всички факти, с всичко това, което е в Божието ум, това, което Бог е приготвил за нас, за бъдещето, но добре е и ние да знаем, да следваме инструкциите на Бога, така щото да можем наистина тази вяра да живеем на дело, както тези хора, които се споменава в
11 глава на Евреи отчасти някой от тях за тяхната вяра и те са пример за нас. Не, че тези хора бяха съвършени, не, че тези хора не допускаха грешки, слабости в този живот, защото и те бяха в плът като нас. И Павел казва, че сила за добро имам, но не и сила, желание за добро имам, но не и сила да го върша, но благодарение на Господа, на Неговата подкрепа, ние можем да се справим. Именно тази вяра, тези знания за духовните истини ни държат твърди и лесно можем да преодолеем всяка болка, всяка немощ, изпитание, през които ние минаваме, защото когато знаем, че ни предстои нещо по-добро, нещо по-съвършено, така нашият дух се приповдига и бързо се възстановява. Та въпросът е в това, кое е това по-добро, което нямаха тези старозаветни светии, а на нас е предоставено. И това можем да видим от Лука 10 глава от 22 до на 24 стих. Всичко ми е предадено от Отца ми. Това са думи на Исус. И освен Отец, никой не знае кой е Синът и никой не знае кой е Отец, освен Синът и оние, които на комуто Синът би благоволил да го открие. И като се обърна към учениците, речи: блажени очите, които виждат това, което вие виждате. Защото ви казвам, че много пророци и царе пожелаха да видят това, което вие виждате, но не видяха. И да чуят това, което вие чувате, но не чуха. Исус говореше за себе си, че тези старозаветни свети и герои на вярата са желали, са купнели, те са пророкували за идването на Божия Син, на Месията Исус Христос. Но в тяхни дни това не се е случило. Въпреки това, те са преминали от този живот с тяхната вяра, твърда упование, което те имаха. Знаем, че Йов желаеше един такъв изкупител, спасител, който да се яви, който да сложи ръката си на него и на Бога, да бъде един посредник. Той вярваше в това и знаеше, че и той засвидетелства в тези страдания и мъки и казваше: знае, че е жив изкупителят ми и в последни дни ще се яви на земята и пак вън от плътта си, със собствените си очи, аз ще видя Бога. Та Исус говореше именно това за себе си, че когато той беше в своето тяло, в плът, те го виждаха и казва: блаженни вашите очи, защото ме виждате. Но надали го разбираха какво казваше. Последствие те разбраха, им се отвориха очите, когато извърши това спасително, изкупително дело, когато даде живота си за откуп за греховете на цялото човечество. Пострада на кръста, беше погребан, на третия ден възкръсна и се възнесе на небесата. Исус Христос е ключът. Исус Христос е онова нещо, от което по-добро ние се нуждаем. Не бих казал, че е по-добро. Той е най-доброто, от което ние се нуждаеме. Съвършеното. Защото имаме ли Христос, имаме живота. Имаме вечния живот. Затова се казва, че няма друга религия, няма друго име, което е дадено под небето, чрез което човеците могат да се спасят, освен името на Исус Христос. И слава на Бога, че ние, Господ ни се е открил да го познаем и да стоим в тази вяра, да познаваме Божия Син. И това е същественото и важното. Когато Исус се молеше в Йоанна 17 глава, така наречената първосвещеническа молитва, и се застъпваше за своите ученици, той се моли с тези думи и каза: това е вечен живот, да познае тебе, Отче, единият истинен Бог и Исуса Христа, когото ти си изпратил. Вечният живот е скрит в Христос. Имаме ли Христос, имаме вечен живот. Нямаме ли Христос, нямаме вечен живот.
Така че ние трябва да растем в познанието на Бога. Да растем в познанието на Бога и думите, които Исус ни казва, да се складират в нашите сърца, така щото вярата ни, нашия дух, нашата душа да се храни именно с думите на Божието Слово. Още един пример. Исус разговаряше със своите ученици и му беше любопитно какво казват хората за него. Според както казват хората, кой е? И ни казват, да, Господи, и ни казват, че е пророк Иеремия, друг Илия или някои от старозаветните пророци. Но, според както вие казвате, вече 3 години и половина съм с вас. Какво мислите за мен? Кой съм аз? Кой съм аз? И тогава Петър изрече тези думи, за които Исус го похвали. И каза, ти си Христос или Месията, помазаникът, синът на живия Бог. Чудесно би било, ако аз и ти имаме това откровение от Бога, защото Исус каза, че плътят кръв не са ти открили това, но моят Отец, който е на небесата, и бихме били щастливи, ако Божият Свят и Дух ни разкрива личността на Исус Христос, защото в днешно време Святият Дух е между нас. Исус Христос е най-великия, е най-доброто, което е дадено за човечеството, защото чрез Него човеците бяха спасени и са спасени. Но само този, който вярва, само този, който приеме, само този, който се скрие в това спасение, в личността на Господ Исус Христос. То е нещо, което е много по-добро. Можем да стигнем и по-далеч. Защото Исус казва, че когато за вас е по-добре аз да отида, защото ако не отида, няма кой да ви изпрати Утешителят Святия Дух. И знаем, че в денят на Пятидесетница Святия Дух слезе на земята. Третото лице на Бога, който е между нас. Исус каза също, че аз отивам да ви приготвя място и като ви приготвя място, ще дойда и ще ви взема да бъдете с мене. Където съм аз, да бъдете и вие с мене. Има небесно царство. Има Божие царство. Макар и апостол Павел да казва отчасти, че той беше занесен в третото небе и не можа да опише онова, което той видя, но апостол Йоан на него му беше позволено и той можа да запише небесната обстановка в книгата Откровение. Виждаме Божия престол, виждаме стъкленото моле, виждаме ангелите, как хвалят Господа, живите същества. Всичката тази небесна слава обстановка отчасти ни е описана и един ден ние ще бъдем присъствието и славата на Бога. И това е благодарение на нашия Господ и Спасител Исус Христос. Той е по-доброто. И ние вече, ако за старозаветните пророци са пророкували, са се надявали той да дойде, в наше време то вече е минало. То е факт. И ние имаме тази информация, имаме това знание за личността, за раждането, живота, смъртта, погребението, възкресението, възнесението на Господа и очакваме какво? Неговото второ пришествие. Затова ние трябва да бъдем готови. Христос е нашето спасение. Ако в старо време Господ беше изявил своето намерение на Ной, на неговото семейство, как той да го опази, тъй като Господ беше решил поради греха на човеците в онова време да унищожи стария свят. И той му даде инструкции какво да направи, как да се изработи този ковчег за спасение, така наречен Ноев ковчег. Той е един голям съндък, дори на кораб не прилича. Някои го наричат кораб. Но той е един грамаден, огромен съндък с огромни размери. И Господ му даде инструкции как да го построи, как да го направи и кой да влезе в този ковчег.
И Ной беше послушен продължение на 100 години. Той изработваше своето спасение. И в крайна сметка, когато беше готов, когато и животните влязаха и той влезе, тогава Господ затвори вратата и потопа настана. В днешно време също ни се казва, че при Господното пришествие и пророците говорят и в Новия завет, и в книгата Откровение, че този свят Господ го е обрекал на изтребление. Защото Господ ще направи ново небе и нова земя. Въпросът е, след като имаме тази информация, че Господ ще унищожи този свят, то как аз и ти мога да бъда спасен? Дали хората са загрижени за това нещо? Вярвам, че и в Ноевите дни Ной беше свидетел и говореше на своето поколение в онова време, но никой не обръщаше внимание на това, което Ной правеше. Напротив, вероятно са му се подигравали, но Ной устояваше твърдо във вярата и той изработи своето спасение. В днешно време на нас не ни е дадено или няма как ние да изработим спасението си, въпреки че апостол Павел казва, изработвайте спасението си със страх и трепет, но някак си не е логично това нещо, ние няма какво да добавим на това спасение. Не зная какво точно е имал предвид. Спасението то вече е изработено и е дадено веднъж за винаги преди 2000 години там на кръста за мен и теб. То е дадено на готово на всички човеци. Той е новият ковчег в днешно време. Исус Христос. И от нас се иска ние да влезем. Ние сме поканени да влезем в този ковчег на спасението. Христос казва, ако някой е в Христа, то е ново създание. Ако ние сме се покаяли за нашите грехове, ако ние сме приели Исус Христос за наш Господ и Спасител, нашите имена са записани в книгата на живота. Ние сме скрити в това спасение. И до кога е това спасение? Дали след като човек е приел Господ, веднъж спасен, завинаги спасен, както има едно такова учение. Има ли опасност човек да загуби своето спасение? Това е един много доктринален голям въпрос, който теолозите спорят през вековете. Но истината е тази и е много простичко и семпло. Докато ти си в спасението, докато ти си в Христос, докато ти си в вярата, ти стоиш в спасението, но ако ти излезеш от вярата, се върнеш в света, не престанеш да идваш на църква, престанеш да четеш Божието Слово, престанеш да се храниш духовно със Словото на Бога, ами ти умираш. Ако един човек не се храни с физическа храна, то умира. По същия начин, ако ние не се храним с Божието Слово, ние духовно ще умрем. Словото и това нещо, което подхранва нашата вяра, не дава увереност, че точно това, което правим, е вярното. Не е необходимо някой да ни казва дали ходя в правия път. Всеки трябва да бъде убеден сам за себе си. Така че вярата в Господа или по-скоро спасението е дадено веднъж за винаги и ще се спаси този, който стои в това спасение. Все още в днешно време, вече от 2000 години, както Христос е дошъл на земята и изработил това спасение, тази врата на спасението е отворена. Както когато Ной направи ковчега, Господ му каза да остави една врата и оттам влязаха всички животни, влезе той и семейството му и когато дойде времето се изпълни, тогава се казва, че Господ затвори вратата отвън. Сега тази врата е отворена. И сам Христос казва дори, аз съм вратата за спасението. През мен, ако влиза някой, ще влиза и ще излиза и паша ще намира. Тя е отворена, но ще дойде ден, когато вратата ще се хлопне. И ще дойдат, се казва в Матея там, последните глави, ще чукат, Господи, Господи, отвори. Махнете се, аз никога не съм ви познавал. Вижте,
спасението е нещо много сериозно. Нещо много важно. Хубаво е, че имаме чудесно хваление, прекрасно. Хубаво е, че имаме добри взаимоотношения, приятно ни е да бъдем заедно. Да се радваме. Казваме, радостта в Господа е нашата сила. Да, но важното е да имаме правилната основа. Разбиране за тези духовни истини. Защото ако и нямаме тази вяра, това разбиране, това знание, вярата ни ще бъде пуха, ще бъде празна и в определен момент дяволът ще ни измами и ще ни излъжи. Има много изкушение в този свят. Така че от Божия страна Господ е направил каквото е необходимо. Какъв е тогава нашия дял, моят и твоя дял, какво се очаква от мен и теб, за да бъда аз в това спасение. Нека да продължим следващите стихове на 12 глава, от 1 до 3 стих ще прочета. Следователно, и ние, като сме обиколени от такъв облак, голям облак от свидетели, за който става предната глава, нека, сега, кое е нашия дял? Нека отхвърлим всяка тегота и греха, който лесно не сплита и с търпение, нека тичаме на предлежащето пред нас поприще, като гледаме на Исуса, начинателя и усъвършителя на нашата вяра, който заради предстоящата нему радост издържа кръст като презря срама и седна отдясно на Божият престол. Защото размислете за този, който издържа от грешните такова противоречие против себе си, та да не ви дотяга и да не ставате малодушни. Ето, сега да видим за какво става въпрос. Какво се очаква от нас, след като Господ е направил каквото е необходимо. Имаме толкова много свидетели, толкова много примери. Вече сме повярвали, приели сме Господа, влезли сме в този ковчег на спасение. Но се казва, стария човек трябва да се промени. Нашето мислене трябва да се промени. Казва, отхвърлете. Нека отхвърлим всяка тегота. Нека да оставим всяка всичко тегота. Ако можем да кажем нещо време, има една модерна дума, която използваме, депресия. Притоварен, пригорял в ежедневието поради многото грижи. Това нещо някак се трябва да се справим с това. И греха, който лесно ни сплита. Малко се говори в църквите за греха. Това е една тема, която е много така неприятна да се говори за грях. Че християните могат да се грешават. Че на християните не е позволено или не трябва да се грешават. Какво означава? Можем ли да бъдем ангели? Можем ли да бъдем съвършени, да бъдем святи? Както Господ казва, бъдете святи, защото аз съм свят. И ако нещо сбъркам, ако нещо се греша, означава ли, че аз съм изключен от спасението? Да се отчая, да се откажа и да се върна отново в света. Защото имаме един противник. Имаме един дявол и сатана, и се казва за него, че той е князът на този свят. Как ние трябва да постъпваме? Как ние да се пазим от греха? И ако се греша, има ли възможност аз да се коригирам, да се оправя? Дали Бог продължава да ме обича? Това е голям въпрос. Или имаме представата за Бога като един полицай, който стои и дебне само да направиш някакво нарушение и да те изключи, да ти изтрие там от книгата на живота. Край, повече не ставаш за нищо. Такъв ли е нашият Господ? Не. Значи важно е да познаваме какъв е характерът на Бога. Важно е да знаем какъв е умът на Бога, какво е сърцето на Бога и тогава ще имаме правилната реакция и правилното отношение. Не казва ли Господ, вие, които си зли, знаете да давате добри неща на вашите деца, колко повече аз, нямам ли да ви дам Святия Дух, нямам ли да ви дам онова, от което се нуждаете, или когато сте болни, да бъдете изцерени. Господ е този, който ни дава добрите неща. Това е нашият Господ. Но въпреки всичко в нашия ум трябва да бъде следното. Да отхвърлим греха, който лесно ни сплита. Това е важно. Грехът, какво е грехът?
Грехът е да се нещо, което отделя човекът от Бога. Нещо, което е нередно, неправилно. Тоест, неща, които Господ е казал, че ако правиш това и това, ще ти бъде добре. Но ако правиш това и това, ще ти бъде зле. Нима Господ ги е дал нарочно тези заповеди да ни злепоставя, да ни прави различни капани, да бъркаме, да грешим. Така ли е? Не. Господ знае какви са духовните закони и че ако вършим нещо, това не е за наше добро. Затова Той ни предупреждава да ни го вършим. По-добре да ни го вършим. Ако има физически закони в този живот, законите на физиката, на динамиката, на химията, в всякаква една област в този свят, то има и духовни закони, които Господ знае. И затова Господ е казал, по-добре го приеми с вяра. Може да не го осъзнаваш, да не го разбираш, че това не е добре за тебе, но трябва, ще бъде полезно, ако ти се справя с греха и не се уплиташ в греха. Та, какво казва Яков за греха? Яков 1, 13 до 15 се казва: никой, който се изкушава, да не казва Бог ме изкушава, защото Бог се не изкушава от зло и той никого не изкушава. А който се изкушава, се завлича и подлъгва от собствената си страст. И забележете 15 стих. И тогава страстта зачва и ражда грях. А грехът, като се развие напълно, ражда смърт. Значи, поради естеството на нашата плът и немощ, в която се намираме, възможно е да бъдем измамени, да бъдем излъгани, да се подхлъзнем в този живот, страстите на плътта да заченат по някакъв начин вътре в нас и ние да се подлъжим от нашите собствени страсти. И тогава обаче от нас се иска да бъдем бдителни. Всички знаем какво е грях. Ако щете, вземете само тези 10 Божии заповеди: не кради, не лъжи, не убивай, не прелюбодействай, не пожелавай. Какво да кажем за пожеланието? Ми всички пожелаваме. Кой има ближния? Жената на ближния, колата на ближния, парите на ближния. Нали, виждаме света. Ма света живее толкова добре. Ние се съблазняваме. Нали, искаме и ние да го имаме. Можем ли да кажем, че не съгрешаваме? Напротив, Йоан казва, че ако някой казва, че няма грях, истината не е в него и той е лъжец. Но въпросът е как да се справим с греха, как да се справим с тези мисли, които идват в нас. Толкова много информация ни залива в днешно време. Да вземем Фейсбук, да вземем вече телевизия и други медии, информация има от всякъде. Аз забелязвам във Фейсбук, има по някой път толкова злоба натрупана в християни, критикувани, плюени против този и онзи, и хората се поддават на тази вълна. Поддават се. Защо е необходимо това нещо да го правим? Защо е? Нека ние да се стремим да пазим себе си чисти и святи. Така че информацията минава през нас. Въпросът е какво ще правя аз с тази информация. Дали ще й дам аз възможност тя да се развие. Дали ще бъда бдителен за моята душа, за моето спасение, имайки предвид всичкото знание, което Библията ми предоставя. Спомням се на времето, мисля, че Джон Остин беше го казал, възможно е да касне птиченце на главата ти, въпреки че рядко съм виждал, нали, някой птиче да кацне, но ти не трябва да му позволяваш то да остане там и да си направи гнездо, да си направи гнездо на твоята глава. Възможно е да мине някакъв мисъл, да дойде някакво изкушение, защото грехът на действие, то е следствие на мисълта, на ума. Онова, което идва в ума, ти почваш, мислиш, в определен момент вземаш решение и става наяве, той излиза наяве и ти се съгрешаваш. Първият човек Адам
Ева се греши, беше измамена, беше излагана. Не е трудно в днешно време един християнин да бъде подлъган, да бъде измамен. Затова ние трябва да се учим на Словото на Бога и да имаме тази твърда основа. Ние трябва да отхвърлим. Какво се казва в 1 Петрово 2:1-2? И тъй, като отхвърлите какво? Всяка злоба, всяка лукавщина, лицемерие, завист и всяко удумване. А може би в вашата църква няма такива хора, които... Не знам. Но в моята съм забелязал, че има. Значи, трябва да като видим това нещо, да изследваме себе си и да се опитаме да се справим с всеки този проблем. Така, като отхвърлим тези неща, пожелавайте като новородени младенци чистото и духовно мляко, за да пораснете чрез него към спасение. Значи има неща, които трябва да отхвърлим, има неща, към които трябва да се прилепваме, а именно чистото и духовно мляко, това е Словото на Бога, разбираме от други места в Библията. Така че има неща, с които трябва да се разграничим, има неща, на които ние трябва да постоянстваме. Ефесяни 4 глава 22-24 стих. Да съблечете според по предишното си поведение стария човек, който тлее по измамителните страсти, да се обновите в духа на своя ум и да се обличете в новия човек, създаден по образ и подобие на Бога. Ето, да растем духовно. Това е духовният растеж. Да, ние сме умити в кръвта на Исус. Когато казахме да на Исус, ние почувстваме благодата, Божието присъствие, ние се новородихме и последствие и Господи, и кръщение, Святия Дух ни дава. Да, това е така, това е чудесно. Но откъде идва тогава старите навици вътре в теб? Откъде идва онова, което плътта произвежда и правим толкова много глупави неща като християни? Ето, има неща, с които ние трябва да се справим. Да се обличем по образа и подобието на Бога. Ние сме създадени по образ и подобие на Бога. Ние сме копия на Бога, на Божието естество, на Божията същност. И това е целта на Христос. Господ ни е оставил пример, Исус Христос, да се вникнем в Неговия живот. Някой ще каже, да, ама Той Божия син, за това, нали, устоя и така нататък. Да, ама по-нататък ще видим, че Той се отказа от всичко това. Има друга причина, поради която Той устояваше и вършеше всички тези чудеса и знамения. Продължавам с втори стих. Като гледаме на Исуса, начинателя и усъвършителя на вярата ни, който заради предстоящата нему радост издържа кръст като презря срама и седна отдясно на Божия престол. А трябва да размислим върху това нещо. Какъв е смисъла на този текст? Защо тук се казва, защо Исус трябваше да остави онова, което е славата на небето, която имаше, да приеме човешки образ, да страда, да позволи да бъде плют, да бъде руган, да бъде бичуван, да бъде отхвърлен от човеците, който имаше всичко и притежава всичко. Кое беше мотивацията? Кое го мотивира да направи всичко? Това е много важно. Това е ключ. Ако разберем какъв беше мотива на Христос, и ако ние имаме подобен мотив, ние тогава ще можем да издържаме всяко изпитание и всяко страдание. Каква беше мотивацията на Христос да направи всичко това? Това беше Неговата църква. Това беше, че заради предстоящата Нему радост. Тук се казва ясно. Значи Той след всички тези страдания, когато извърши всичко това, това нещо ще му донесе радост на сърцето, ще бъде удовлетворен, ще има нещо, което Той е извършил, едно велико спасение на цялото човечество и всички тези хора, които се прилипат при Него, те ще го обичат доброволно с цялото си сърце и това доставя радост на Бога.
заради предстоящата Нему радост, заради мен и теб издържа всички тези страдания. Тогава каква трябва да бъде нашата мотивация? Защо аз и ти ние трябва да страдаме като християни и често да се съблазняваме и да казваме тежко е това християнство, толкова години умръзнаме, по-ми е лесно да се върна в света, вижте хората са безгрижни. Да, но Господ ни е изявил нашето бъдеще. Той е изявил какво ни предстои да получим, каква е наградата, към която ние се стремиме. А именно това е вечния живот. Да бъдем присъствието и славата на Бога и да царуваме заедно с Него, да стоим от дясната страна на Божията слава, дори повече от ангелите, да бъдем в това великолепие през цялата вечност. Виждаме какво ли ни дават хората в днешно време да попълват фишове, да играят хазарт, различни неща, само и само да някаква печалба, някакви пари да придобият и си погубват живота с това. А ние имаме цялото наследство на Бога. Заслужава се да страдаш. Заслужава се да стоиш в това спасение и да не се отказваш. Важно е. Важно е да разбираме Божието Слово, да разбираме Божиите тайни. Четем в Филипяни 2 глава от 5 до 8 стих. Имайте в себе си същия дух, който беше и в Христа Исуса, който като беше в Божият образ, пак не счете, че трябва да твърдо да държи равенство с Бога, но се отказа от всичко, като взе на себе си образ на слуга и стана подобен на човеците. И като се намери в човешки образ, смири себе си и стана послушен до смърт, даже смърт на кръст. Той изпразни себе си от привилегиите, които му даваше Божеството. Той се отказа от това и стана човек, равен на всички човеци. А това, въпреки че той все още си беше Бог, но не ползваше атрибутите и привилегиите, които му даваше Божеството, но той почини своята воля на своя Отец. И той правише всичко това, което виждаше Отец да прави. И понеже той беше кръстен в Святия Дух, както аз и ти сме кръстени, няма разлика. Същият Святия Дух, който слезе там над Исус, на реката Йордан и остана в него и духът го водеше на различни места на изпитания, на изкушения, пустинята или какво ли не, същият Святия Дух е и в нас. И благодарение на силата на Святия Дух, благодарение на смирението и на послушанието на Отец, Исус вършише всичко това и Той успя да извърши тази спасителна мисия. Издържа. Издържа на всичко това, даже смърт на кръст. Беше послушен до толкова. И Той му се искаше един момент. О, Отче, молите се, нека ми отмени тая чаша. Твърде тежко е. Всичките ми сили бяха там в Гециманската градина. Кръвта му, потта му стана на кръв. Молиш, но не е моята воля, че твоята да бъде. И на нас не е тежко понякога. Но казваме ли същите думи? Не е моята воля, но твоята да бъде. Но знаем ли каква е Божията воля? Исус знаеше каква е неговата воля. Така и ние трябва да познаваме Божията воля, за да можем да изречем тези думи. Ето, вижте, не трябва да мислим. Умът не трябва да действа, да работи. Това е важно, познавайки всички тези Божии истини. И за това Христос успя и даде пример за всеки един от нас. Пример на подражание. Еврей 1.3 се казва, който бе, бидейки сияни на неговата слава и отпечатък на неговото същество и държейки всичко чрез своето могъщо слово, след като извърши чрез себе си очищение на греховите. А, чрез себе си, чрез своята жертва, той очисти моите и твоите грехове. И какво направи след като той възкръсна? Той се възнесе и седна отдясно на Божието величие. Защо? По-настоящем, за да ходатайства за мен и теб.
Значи имаме един ходатай, Исус Христос, който е влязал вече в обещаната земя, в която, към която и ние се стремим. Имаме и един, който ни води в този живот. Това е присъствието на Святия Дух. Имаме и Божието Слово. Какво още Господ да ни даде? От какво още се нуждаеме? Всичко ни е предоставил? Или имаме малко мързел? Има ли малко ленивост? Има ли малко мрънкане? Така, нали? Трудно е това християнство. Да, но Божието царство на сила се взема и който се наследи, той ще му грабне. Господ иска верност от мен и те. Иска верност. Той ни е поверил служение, поверил ни е работа. Ние сме посланници на това небесно царство. Мисията, която той имаше, когато беше в плът, ние продължаваме да бъдем свидетели за него. И не е без значение какъв свидетел ще бъде за Господа. На думи, на дело, какъв живот ще имаш, дали свят, чист, посветен. Господ може да ти очисти. Въпросът е ти да бъдеш отворен за всичко това. Евреи 10:35-37 се казва: и тъй, не напущайте дразновението си, за което имате голяма награда, защото ви е нужно търпение, тъй като извършите Божията воля да получите обещанието. Търпение не трябва, дразновение не трябва, да извършим Божията воля. И когато извършим Божията воля, тогава ще получим това, което е обещано. Значи има опасност, ако ние не вършим Божията воля, това, което Господ ни казва, да не влезем в това наследство. Това виждам от Словото на Бога. Не само думи, не само вяра на думи. Да, аз вярвам, че има Бог. Да, аз вярвам църквата. Аз, нали, ходя на църква. Не стига, само това не стига. Трябва нещо повече. Защото още твърде малко и ще дойде той, който има да дойде и не ще се забави. И свършвам с стих 3, тук на 12 глава на Евреи. Защото размислете за този, който издържа от грешните такова противоречие против себе си, да не ви дотяга, да не ставате малодушни. Много хора изпадат в малодушие, много хора изпадат в отчаяние, в депресия. Възможно е това да стане. Но за това казва, ако някой, за това е църквата, онези, които са силни в духа, да подкрепят тези, които са изпаднали в немощ. Затова ние се нуждаеме да се подкрепяме, да се насърчаваме, а не да се обесърчаваме, не да се обнубваме и така нататък. Но да се подкрепяме. Било то в молитва, било съм с добрата дума, да отидеш пред брата, сестрата, да го насърчеш, да му покажеш верния път и крайна сметка да излезем и да се почувстваме наистина силни християни, истински изпълнени с радост и да се удоволстваме от това, че сме християни. Да се радваме, особено младите хора, трябва да го осъзнаете и да го разберете, че това е голямо богатство, голямо предимство, привилегия да бъдеш християнин. Това е чест. Да бъдеш син и дъщеря на Всевишния. Син и дъщеря, принц, принцеса. Представете си каква власт, какво авторитет Господ ни е дал. И завършвам с Галатяни 6:9. Та не ви дотягва да вършите добро, защото ако се не уморявате своевременно, ако не се уморяваме своевременно, ще пожелим. Господ да ни благослови. Искам да завърша с една молитва. Святи Отче, ние ти благославяме и ти благодарим за Словото, което ни даваш, за думите на живот, Господи, и те молим това Слово да остане в умовете, в сърцата на Твоите деца, така, щото да се положи една здрава основа на вярата, основана на факти, основана на истини от Твоето Слово, така, щото идвайки бурите в живота, ние да можем да устояваме. И един ден да останем верни до край, така, щото
да получим наградата, да получим наследството, което ти си обещал на всеки един от нас. Благослови тази църква, благослови ръководството на тази църква, благослови всеки член на тази църква, този град, Господи, и Твоето дело да се приумножава. Наистина, всеки един да изпълни мисията, за която си го призовал, да бъде верен той свидетел, уповавайки, знаеки, че стои в вярата, че стои в спасението и никой не може да му отнеме това спасение. Нека благодата и силата на Господ Исус Христос да бъде с всички вас. Амин. Приемам благословение, молитве. Благодарим Ти за нашия пастор, Господи. Благодарим Ти за това, че си го избрал, благодарим нашия пикач, Господи. На цялото това служение на църква Сион, Господи. И благодарим за тая чест, че Той може да ни служи, Господи. Че ние приемаме, Господи, изпълняваме това слово, Господи. От причите, което е казано, Господи, наистина се подчиняваме на Царя, Господи. И вярваме, Татко, че благословение Богът се върху нас, Господи, чрез точно това служение, че днес ще ни е много важен за цялата църква, Господи, за цялото служение, Господи. И благословяем Него и домърно, Господи, внуците на Неговите внуци, Господи. Благословение благодат, Господи, за разширяване на Царството, Господи. Ние вярваме, Господи, в видението за разширяване на всички църкви Сион, Господи, както в нашия регион, Господи, така в цялата страна, Господи. Виждаме, благодарим Ти за видението, което си изпратил в нашия брат, Господи, за това слово, което имаш днес за насърчение, Господи, за всички лъгани, Господи, всички угнетени от сатана, Господи, че наистина има искрен хупот от всяка една ситуация, Господи, че словото е деятелно, че то е живо, Господи, и в момента работи за всеки ни от нас, Татко. Ние го благословяваме, Татко, с това, че беше ни служена на нашата сутринта, също е ходил да служи, Господи, и вярваме, че наистина това, което има за Него живот, Господи, те първа сега започва още по-голямо откровение, Господи, още по-голямо видение, Господи. Наистина, че подновява силите му като на орел, Господи. И това е Твоето слово, Господи. Това слово става плът, то е реалност, Господи. Възстановяваме, Господи, на царството върху всяка една църква, върху всяко едно служение, Господи. Ти говорим, че наистина имаме тая възможност, тая уникална възможност, Господи, да може Той да ни служи, Господи, през това слово, Татко. Благославяме пътя, времето, което Той ще се прибере, Господи, в дома си, при близките си. И вярваме, Татко, че наистина Твоите ангели ще бъдат с Него, Господи, с Твоя, Господи, и цялото това за прослава на Твоето царство. Амин, Господи. Амин. Хайде сега да изпратим поздрави за тяхната църква. Да ви придаде пастор Михо благословено пътуване. Получи се имейл, Боби ми даде да го прочета, че в момента Илко проповядва в Гевгилия, това е в Македония. И аз сега го разбрах. Пастор Зоран и в момента проповядва, имате поздрави от тях, специални поздрави на цялата църква и на пастор Митко специални поздрави от тях. Аз ви пожелавам една благословена седмица, нека това слово, което пастор Митко ни го поднесе, наистина да остане в умовете и сърцата ни, и да си го напомняме, защото е много важно. Спасението е много важно. Бъдете благословени. Здраво си, ако направи тая чудесна клюка и искам да ви изпратим святка. Ще ви изпратим тая питка, да не знам. Ще ви изпратим спирка. Мале, ще се справим. Че кой знае какъв специален гост има тук? Небесен гост. Да, да спрати. Боже, служител. Да, ангел. Всички. Да, да, да. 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 Да